На предаването Делници. Сега при мен е господин Владимир Маринов. Добър ден, добре дошли, господин Маринов. Да кажа, че вие сте заместник-председател на политическа партия АБВ. Здравейте, господин Колев. Здравейте. Най-напред, каква беше целта на това ваше посещение в Москва? Там при вас бяха и представители на една друга парламентарно представена партия. Аз ще започна от там, че политическа партия АБВ има споразумение за партньорство и сътрудничество с Единна Русия от 8-9 години вече. Споразумение, което действа и към днешна дата и по смисъла на неговото съществуване, всъщност ние като партньор на Единна Русия бяхме поканени на този международен форум за свобода на нациите, който се проведе в периода 15-16 февруари. Какво си говорихте на този форум? Така, нека да, ако ми разрешите, първо с няколко думи да си така да опитам да пресъздам обстановката там. Първо, форума се проведе, както казахме, 15-16 февруари в Москва. На него присъстваха над 200 делегата от 50 страни, представители на над 60 политически партии. Да. Форума е организиран от Единна Русия, разбира се. Тя беше домакин политическата партия. Представители имаше на Китай, Бразилия, Венецуела, Централната Африканска република, Южната Африканска република и то на ниво министри, председатели на така, департаменти в техните си сектори, т.е. на доста високо ниво. От руска страна участие взеха председателя на партията господин Медведев, външния министър Сергей Лавров, председателя на Върховния съвет на партията господин Гризлов и други, господин Климов. Форума за свобода на нациите сам по себе си от наименуванието, което носи, би трябвало да се замислим защо всъщност сега. Той се готви повече от една година. Смисъл на този форум и финалната декларация, с която всъщност заключителната декларация, която беше приета на форума, се отнасяше по касаеше въпроси, свързани с колониализма и неоколониализма, защото в днешно време ние не можем да говорим за държави, които са колонизирани, но можем да кажем за неоколонизация, която условно можем да разделим на две, икономическа и идеологическа. Не е тайна за никой, че така наречената изнесена демокрация, насаждането на правила, които докъде приети и къде не, но в крайна сметка не е право на по-силния да налага политиката си и да се бърка в вътрешните дела, на която е да било държава и националност. Лично за мен е интересно, дали бяха поставени там въпроси за това как ще се справим с миграцията, защото това е проблем вече, който доста сериозен в Европа. В своето изказване, което ми беше дадено като възможност да направя там, една от темите, върху които фокусирах, беше свързана именно с миграцията, защото няма какво да си затваряме очите, че Европа е най-потърпевша от всичко това, което се случва и в Азия и в Африка. Дали породено от войни и военни действия, дали породено от недоимък и глад, Европа е първия приемащ континент на проблемните държави, които страдат именно от тази неоколонизация, за която говорим. Знаете ли, господин Колев, кое е големия парадокс? Кажете. Защо, поне аз считам, че нещо, с което няма как да се съгласим, това е защо Европа харчи пари за създаване на бежански лагери, устройването на тези бежанци на собствена територия, а не прави това същото в страните, откъдето те тръгват. За проекти, програми и други инвестиции там, на место, за да останат тези хора там, където са родени и да правят това, което могат най-добре на местата, откъдето са. Защо трябва да ги приемаме тук, да похарчиме парите на европейския данъкоплатец отново и неясно с каква съдба. В крайна сметка ние сме наясно, че голямата тежест тя се поема от целия Европейски съюз, но голямата тежест остава в 3 или 4 държави, членове на Европейския съюз, които поемат бремето на тази миграция. Средствата нито са по-малко, нито са повече, ако това всичко се случва на место. Защо трябва да бъде по този начин? Отговорите най-вероятно са много, но един от основните е точно тази неоколонизация, за която се говориш и на този форум. Но те започват да създават проблеми. Ами,
няма как да бъде по друг начин, защото без това да е упрек към тях, представителите на други континенти, на Азия, на Африка, на други държави, други религиозни общности имат своя бит, своята култура, своето възпитание. Те имат своя мироглед, който далеч не съвпада с нашия европейски. Вие виждате, че дори в една Европа, ние като българи в много отношения имаме различен поглед върху нещата спрямо и западноевропейци. Далеч съм от мисълта, че не трябва да им помагаме, но това трябва да бъде на разумна цена. А защо не им помагаме, условно казано, в държавите, откъдето са те? Защо Европа не реализира икономическите си намерения и начинания там, за да могат те да останат в тези държави? И да работят. Да. И да работят. Защо не се опитаме да ги социализираме там и тогава да ги поканим в Европа? Какъв е така общия ви извод от тази среща в Москва? Съвсем накратко бих могъл да кажа, че първо форума в Москва, аз считам, беше изключително сериозен и голям. Неприемливо за нас, ще ви дам един пример, вероятно не се отнася за вас, но като цяло в българските медии, да, говоря за националните такива, този форум не беше отразен под никаква форма и по никакъв начин. Никъде ли нямаше нещо? Честно казвам, абсолютно никъде. Появи се едва с нощи в централната емисия на националната телевизия и то не за да кажем какъв форум се е състоял там, а за да кажем как едни лоши политици от АБВ и от още една политическа сила са отишли и са посетили това мероприятие в Москва. Ще ви дам каква е съществената разлика и отново говоряки за неоколониализъм, трябва да сме наясно, че медиите са част от този процес. Какво имам предвид? Знаете, че форума в Москва съвпадна с Мюнхенската конференция. Да. По едно и също време просто бяха. Дали умишлено или не, това времето ще го покаже. Тъй като в този период аз бях там, по руските медии, наред с форума и всичко, което се случваше в Русия, което те предаваха и излъчваха, беше отделено достатъчно време, да ни кажа практически равно по сила, по време траене, да, на Мюнхенската конференция, където се съобщаваше постоянно какво се случва там, какво се говори на конференцията, защо се говори. Против Русия даже. Тогда. Абсолютно. Тук ние решихме, че този форум, където, ако кажем, че на Мюнхенската конференция е бил представен златния милиард от населението на света, да, то на конференцията в Москва бяха представени останалите 6 милиарда и половина. Защо не отчитаме тези факти? Добре, това ще бъде тема, която ще коментираме и в следващи ваши гостувания, но аз искам да ви задам един въпрос и свързан с войната в Украина. Как се усеща тя в Москва? Последния път, когато посещавах Москва, тъй като ние с вас мисля, да, сме си говорили, аз самия съм руски възпитаник, там съм завършил, живял съм около 5 години, т.е. познавам добре менталитета и ситуацията в страната. На последния път бях в февруари месец, 22-а година, началото на февруари. Трябва да ви кажа, че очакванията ми преди заминаването миналата седмица бяха така с леко свита душа, да си призная честно, заминах натам. Но това, което видях, всъщност по никакъв начин не кореспондира с това, което ни се представя тук. Там животът тече по същия начин, по който е текал. За пример ще ви дам. Горилото по бензиностанциите е 55 рубли, преведено на български 1 лев за литър. Магазините и хранителни стоки са точно толкова пълни с стоки, колкото бяха и преди това. Западноевропейските марки автомобили са по московските шосета, а западноевропейските вериги, които имаме и ние тук в страната си, така достатъчно разпространени, всъщност те продължават да функционират и работят на територията на Русия. Обаче с вас имаше и представители на политическа партия Възраждане, нали така? Нека да разделим нещата. Не бяхте заедно. Ние не сме били заедно. Нашата покана е конкретно, точно и ясно от ръководството на партия Един на Русия. По друг повод. Те, от кои са поканени, да, ние нямаме представа. С тях, разбира се, че сме се видяли там. Аз по друг повод ви го казвам, защото
ГЕРБ искат изключване на Първанов и Ангел Георгиев от комисията по външни работи и отстраняването на Ивелин Първанов от комисията по отбрана, веднага след завръщането. Защо се случват тези неща? Знаете ли, борците за демокрация в последните години започват много да ми приличат на борците за комунизма преди 89-та. Какво значи заради посещение някъде и заради разговор на някой с някого да изключваме, да унижаваме и да малтретираме? Та това какво е? Ако господа управляващите начало с Борисов, Денков, Петков и други там подобни, които в момента така управляват, да кажем, дали управляват или злоупотребяват, историята ще покаже, са толкова така убедени в правотата на действията си, ами нека България да повлече крак, да бъдем първите, които да прекъснем направо дипломатически си отношения с Москва и тогава вече всеки, който разговаря с тях, действително да бъде обведен в национално предателство и така нататък да действаме нататък. Аз не виждам какъв е проблема, че български политици се срещат със свои колеги, отбелязвам, не само руски политици, а представители на още 50 държави. Това не е форум Русия-България. Това е международен форум. Добре, но сега към така въпросите, свързани с левицата АБВ и събитията в страната. Какво мислите вие? На 6 март ще се реализира ли тази ротация? Защото днес имаше много така направо сериозни изказвания от страна на представители на парламентарните групи. Често да ви кажа, аз се затруднявам вече да определя кои изказвания са сериозни и кои не са. Сериозно ли е изказването на премиера Денков, че него не го вълнува какви са последствията за България от санкциите срещу Русия, а го вълнува колко тежко ще бъдат понесени те в Москва? Това сериозно ли е или не е сериозно? По този повод има внесен сигнал в прокуратурата от група българи. Ами, тази група трябва да е доста голяма, защото това е национално предателство. Не знам, ще проверим. Да. Защото какво значи, не ме интересува как ще повлияят санкциите на България. А по отношение на меморандума, без да искам да обида съсловието на цирковите артисти в България и по света, това е поредното шоу на колела от така наречената сглобка или както там намерят за добре да се наричат. Да. Какво партньорство би могло да бъде? Нещо, за което си разпращаме меморандуми, споразумения, пък не са меморандуми, пък не са споразумения. И никой не знае нищо за това. Там си пишеме нещо, пращаме го. Единият казва, това е дъното, отиваме на избори. Другия казва, не, чакай малко, това е повод да седнем да разговаряме. Аз не знам, те нямат ли си телефоните, да не би сега при повишаването на цените на операторите да не са си ги платили, да не могат да се чуят, не се виждат. Корнелия Нинова каза, че това е меморандум на позора. Днес излъчихме и Корнелия Нинова, и Кирил Петков, и Бойко Борисов, и Делян Пеевски, даже и Атанас Атанасов, които... В случая госпожа Нинова е права в определението си, което е дала, но тя първо трябва да се определи с себе си кога е искрена. Когато партнираше на Кирил Петков или сега, когато не е окей с това управление, най-вероятно поради причината, че тя самата не взема полза в правителството. Тя беше и министър. И вице-премиер. Да. Да, точно така. Така че за нея, може би, така. Бойко Борисов пък днес каза, че, цитирам неговите думи, искат да делнем държавата. А те не са ли я поделили вече? Еми, сигурно има нещо останало. Явно, защото не могат да се разберат или защото просто има трети играч, трябва да делят на три. Така е, до вечера Мария Габриел в 19 часа ще направи специално изявление по този повод. Ще чуем какво ще каже и тя. Но вие подготвяте ли се за европейските избори? Това е много важен въпрос, защото съвсем скоро трябва да започнем да говорим и за тях. Да, при нас тече подготовка, разговорът е започнал.
левицата ще участва в европейските избори. Това мога да заявя със сигурност. Разбира се, на този етап за имена е твърде рано да говоря. Не, не, не говоря за имена. Ще имате ли някакво обединение ляво? Работим в тази посока. Работим и отворени сме за разговори с всички политически формации, които считат, че лявото обединение е безалтернативно, което за нас всъщност винаги е било водещо. Включително и с БСП? С БСП винаги да. Не знам дали с Корнелия Нинова обаче това е възможно. Иначе с БСП, хората в БСП са едни нормални български граждани, които също искат това обединение, но тя защо не го иска, най-вероятно трябва да я попитате. Може би защото трябва да се явят самостоятелно на предстоящите избори. А защо да трябва да се явят самостоятелно? Каква е причината? Не мога да ви кажа. А ако отидем разединени цялото ляво пространство в България и накрая се окаже, че не, всъщност лявото няма нито един евродепутат, кой ще носи отговорността тогава за това? Това са все въпроси, които са много важни. Твърде реално е да се случи и това. Аз го казвам отговорно и реално. Това е реално. Това е абсолютно реално. Обаче вие знаете ли, че има регистрирано вече ново национално движение, Център на Божков? Днеска разбрахме за тази регистрация, че е излезнала. Ами, вижте, господин Божков има право да прави каквото намери за необходимо. Негово право е, нека да видим. А за нови субекти, които все още не са минали през избори, трудно да се дават оценки. Нека да видим кои ще бъдат участниците, защото много често нещо така стартира с добри намерения и както руснаците имат една приказка, хотели как лучи, получилось как всегда. Нали, дано да не е този случай поредния. Добре, аз мисля, че с левицата наистина трябва да се направи така, левицата по-скоро трябва да направи така, че да може да изпрати наистина достойни хора в Европейския парламент. Длъжни сме. Длъжни сте, но така подготовката трябва вече да е започнала. Тя е започнала, аз за това ви казах. Ние сме започнали още след нова година веднага. Сме започнали разговорите, даже и вчера на Коалиционен съвет темата е обсъждана. Вървим и напред по стъпките, както изисква споразумението ни за обединение, което направихме към заминалите парламентарни избори още с колегите от другите политически сили. Те какво казват колегите? Вървим и заедно. Отиваме на изборите заедно. Така че това на този етап е напълно достатъчно като условие, за да направим следващите крачки. Вече започваме да говорим за номинации. Надявам се в най-близко бъдеще, да, защото нямаме и много време. То времето направо изтича. Точно така, да. Така е. А какво ще кажете за тази сага с нотариуса? Докъде ще ни доведе тя? Опасявам се, че отново до никъде. Поредната буря в чаша вода, която занимава обществото от сутрин до вечер с, разбира се, моите съболезнования към близките му, но в крайна сметка по всичко личи с един не чак до там по високите етажи престъпник, за който всъщност всички политици, нека участници, обаче особено сега... Обаче сега никой не се е срещал с него, никой не е ходил в този клуб. Е интересно, защо тогава го даваме нон-стоп по телевизията, този човек. Значи, той от една страна е никой и никой не се е срещал с него, от друга страна пък говорим само за него. Значи, тук има нещо сбъркано. И преди да даваме оценки за международното положение, каквото и да било, е редно да се дадат отговор на нашето общество какво се случи с Алексей Петров. Да. И има ли връзка с господин нотариуса? Ако има, каква е? И на тези въпроси тази власт държи отговори. Дължи ги на обществото. Дължи ги на хората. Надявам се, че ще направите така, че тези отговори да бъдат получени по някакъв начин. Ние ще направим така, както сме правили винаги, а именно ние сме изключително последователни в действията си. Винаги в центъра на нашите политически намерения е български интерес и винаги сме се борили за истината. Примера с участието ни в този форум за пореден път го доказва и аз искрено се надявам, че Братска Европа 39-та година повярва на един художник, а сега в общи линии повярва на един артист.
все хора на изкуството, дано резултата да не е същия, какъвто беше през 45. Исках да поговорим малко и за Столичния общински съвет, но това ще го направим в друго издание. Времето ни почти изтича. Само да ви кажа още една новина от днешния ден, която може би ще бъде повод за сериозни коментари. Оказва се, че в Пирогов, според направените вече разследвания от органите, няма почти никакви нарушения. Помните ли колко време шумяхме за това нещо? Да, аз за това ви казвам, че за съжаление в България всичко, което е много бурно, артикулирано и е говорено по темата, обикновено след това нещо не следва. Пирогов, поредния пример. Желая ви успех. Благодаря, господин Ковчев. Ще ви поканя отново да продължим този разговор. Сега вече е време за реклама.